Аз съм Антон и днеска с един приятел ще ви покажа как да си сеете Майнкрафт напълно безплатно. Напълно безплатно, без да се плаща. Майнкрафт да се изселите на вашият настолен компютър или лаптоп. Сега ще ви покажа. Пишете ти лаунчер. Е така. Трябва да напишете ти лаунчер, е така лаунчер, ама ти. И цъкате на първия линк, на този линк. И трябва да цъкнете ето червения бутон. Ето червения бутон. И тук си избирате някакви версии. Ма ета трябва да се изтеглите. И тук ви се тегли сега. И сега вижте, сега ще ви покажем какво става тук сега. Чакай да се изтегли. Мамо, чакай. Няма. И сега виж сега какво става. Цъкате тук така. И ето ще ви излезти. И тук те продължи. И ще ви излезе да си го изтеглите. Ама аз вече съм си го изтеглил. И затова... И за да пъти пише, че му спряха защитата. Чайте, че ме хакнаха. Хакнаха ма. И на мен сега, защото вече ми се е изтеглило и сега ще ви покажа какво трябва да направите. Трябва сега да... Чайте сега. Ето така и трябва да го отворите. Те ще ви се отвори автоматично. Но сега ще видите какво става. И тогава, сега като ви се отвори и трябва тук да си сейлите играта. И това е туториала. Хора и благодаря.